Ден едно от нашият престой в Амстердам. Поредният влог, който е заснет, който ще бъде заснет и няма да бъде реализиран, защото моя ортах няма да ги монтира. Не е вярно, ще ги монтираме. Но да, като цяло тръгнали сме да си търсим спотове за снимки в видео. Нали сме всички. Да, и ще обиколим няколко музея. Надявам се, ще обиколим. Трябва да се култивираме, да навлезем в меката. Да. Чувстваш ли се като истински блогър? Еми не още. Не ме снимаш достатъчно. Къде се намираме? Намираме се в Flower Market в Амстердам. Може да оставим локацията някъде в страни на екрана. Ще си купиме цветя. За снимки, естествено. Да. И търсиме един конкретен магазин за цветя. Нали? Ами да. Но има много растителност по сградите. Сложно. Просто е така. Цвят, който има сила. Намерихме крайната точка за цветя. Абе не е точно, защото я потенциално върви за две различни. Добре, ще намерим едната и другата, което ти си гледала. Една от целите ни беше да намерим фотобудка и... Ма не мога да се платим. Да покажем как се отслабва. И как е? Много е топло. Има много вкусно. Нали видяхте преди малко от сторито го вредите? Струват 40 евро, ако искаш. В смисъл, ще ги ядеме 3 дена за закуска, защото първо, че са много сладки и второ, за 40 евро. На къде сме се запътили? Към ботаническата градина. Да. И плана след това е да отидем към Моко музея, но да видим докъде ще се изпълни. След ако не се загубим. Открихме ботаническата градина и сега започваме с фотосесия. 27 евро струват 2 билета за възраст. Точно. Имаме карта и отиваме. Къде? Готова ли Никой не знае. Да се разходим. За нашия влог ден първи ще ви качим снимки от всички фотосесии. Да. Да. Не, много се лигаме, ама да, не сме снимали кой. Но бяхме в музеите, горе-долу изпълнихме всичко, което си харесахме за днес. Да. И сега слагаме край на ден едно. Не е край. Ще да, вечеря. Да, всъщност. Край на влога. Зависи дали нашите гаджета искат да се снимат, ще ги снимаме. Да. Искат, не искат, ще се снимат. Чак сега да намерим. Айде. Айде! Ден 2, както знаете, аз съм пишман инфлуенсър, защото забравям да снимам винаги, но добре, че моята будна съвест криси. Отиваме на... къде отиваме? Зандам. На 10 км е от Амстердам. Да, и си хванахме от квартирата ни, си хванахме трамвай,
Двойка. Стигнахме до гарата и сега ще чакаме влака, за да стигнем до въпросното място. И да видим какво ни очаква там. Иначе в някакъв момент ще направим и хаус тур. Стига да не забравяме всеки път. И така. Спирам видеото, за да може да изчакаме спокойно и да не изпуснем влака отново. Ще кажа, че се качихме във влака. Качихме се във влака. Успяхме на втория етаж. Да. Имаме 2 спирки. 15 лева. Да видим, дано да не е изпусна. Да не заобиколи като предния влак. Стигнахме. Не изпуснахме спирката. Така, говори си твой блок е. Пълно ми отзада. Добре, стигнахме до Заандам, но всъщност се оказа, че мелниците, на които искаме да отидем, са на още 30 минути от центъра, на където спряхме с влака. И сега чакаме автобус 64, което ще ни заведе точно до мелниците. Тъй като имената са им изключително сложни, ще се постарая, докато монтира обещано, да сложа локацията с точните имена. Тогава ще хапнем. Да, имаме 6 минути. Така че спирай да препари сандвича. Ето, къщите са покрити с тор, за да предпазват дървото. Изглежда като обгоряло, но не е. Много интересно. Просто акита. Така, тъй като ще превзема сега влога явно на госпожица Лиция Пламенова, намираме се в селището Заншанс. Заншанс е открит музей и селище, което е представлявало живота в областта Зан през 17 и 18 век. В този период регионът е бил един от най-индустриалните райони в света и благодарение на големият брой вятърни мелници, които по това време са били около 600. Мелниците не са били само за смилане на зърно, те са били за пресоване на масло, производството на дървен материал, обработка на лен. Също така първите бисквити и шоколадови бомбони на компанията Веркаде са направени. Затова сме тук. Да, естествено. Ето тук са се произвеждали тези специални обувчици, които ще видим точно как е наименованието.
shoe is not finished yet. The wood is still very wet and I will try to show you. That is all natural water from the tree. So the shoe needs to dry slowly for 3 to 4 weeks, and after that we polish it on the sandpaper melt. The final result is then a wooden shoe for a child of about 4 years old. It looks big, but that is normal. They are big. And the reason... Приключихме с селището и сега сме в автобус 391, с който ще стигнем директно до гарата, нали? Да. Вече ще решим какво да правим. Имаме план. Ще ядем картофки. Отиваме за картофки. Значи слизаме на гарата. Отиваме за картофки, после слизаме към Мадам Тюсо музея. Има невероятно огледало за снимки. То не е огледало, това е прозорец. В това видео, изобщо, нали, в целия влог, излизаме най-големите кифли в света. Цяло това пътуване сме го определили за снимки. Толкова. Само километричната опашка, за която ще се редим за картофи. Бързо, че ще стане още по-голям. Айде. Има само толкова опашка. Само е толкова, вече работим. Така, приключихме и с музея на Мадам Тюсо. Видяхме всички известни звезди. Те видяха нас най-вече. И сега трябва да изчакаме нашите гаджета да приключат работа, за да видим какво ще правим. Ден 3 от нашия влог. Вече сме в пълен състав. Ето Барби и Кен отзад. Не знаем на къде отиваме. Не, може би към пазара да ядем. После ще го решим. Аз съм книжко, после си специалят и последователски блок. Да. За снимката си, да. Направете един тест. Тест къде да? Това. Боби? По-тестяно и... Тестено. Тестяно. Няма ли? Предпочитам ги запечени. Текатлите ли? Събирате се с къпката? Да. Според мен тези шапки много ще ни отиват. Да. Може да се вземе да... Виж, там има оранжева козата. Да. Мисля, че това е нашия щанд. Какво е това? Да. Айде вземи да пробваме. Какво друго ще вземем? Олясе! Аз бих пробвала портокалите, между другото. Един портокал за всеки. Дубай шоколад има ли? Не прекалявай. Абе, няма да завърши добре цялата тая работа. Между другото, вчера ми се повръщаше от много ядене. Днеска? Пак. Да. Не си взехме. Значи, днеска Саша ми каза защо съм се облякла толкова цветно. Само да кажа, че вече ме снимаха на пазара. Да, изразиха колко съм хубава. Страхотни български женички. Обикаляйки думите, които се чуват нон-стоп са: ох, много обичам това и така го обичам приготвено. Това много ме харесва. Направо си умирам за едно такова да си хапна.
Абе, дано да не... По принцип имаме приятел, който е живото доказателство, че от ядене не може да се пръсне. Така че ще заложиме на неговата стратегия. Какво си взел? Ама за ядене? Много несериозно, много несериозно. Семпи, а? Скорбява се за ядене. Много ти приляга костюма на мястото. Да. Докараме се специално за пазара. Така. Как е? Значи може камерата ни да не е замазана, ама те ръцете са ни толкова мръсни от храна. Лепка. Да, и ако сега не се пръснеме по пътя от ядене, би трябвало да стигнем до един музей, който искаме да посетим. Как се каже? Не мога да му произнеса името. Да, ще ви го покажа. Стигнахме в музея, сега ще влезнем да разгледаме и ще ви покажем и на вас. Кой идва? Чувствам се силен, як, здрав, стабилен. Превземам отново влога на Лидато и те останаха вкъщи. Ние отиваме за храна и ще се приберем после при тях. Това е край на ден 3, мисля, че се пада. Така че, утре. Ден, кой? Четвърти. Ден. Започваме деня. Започнали сме го преди няколко часа ден, но все пак трябва да се красиви. Пропускаме до този момент, защото сме вишмани инфлуенсъри за време да снимаме, но излизаме на разходка. Днес ни е последния ден, утре си тръгваме и не знаем къде отиваме, така че по-късно ще се включим с яснота. Не, ще ми развали, Просто ми е интересно къде отивате, защото зависите надясно и... Извинявайте, господине. Може ли да кажете къде се намираме сега в момента? Амстердам.
точно? Къде точно? Може ли един въпрос само да ви задам? Дам. On the dam. Амстердам. Дам. И започва. Няма да дам. Аз да питам дали играете тази чуфе парс? А не бе! Добре, хванахме си фериборчето и дойдохме от другата страна на реката, канала. Да, на реката. И сме в музей на уличното изкуство. Има страхотни неща. Всъщност е много интересно да се посети. Така че ще ви оставим точното наименование отдолу в описанието, защото имат много странно произнасяне тези имена. И понеже лукса ни успокоява, решихме да дойдем на Битака. Сега ще ви покажем колко е луксозно. Джимми Чу парфюм. Да, много Луи Витон има. Ласкачка. Да струва 6 евро. Колко? 6 евро струва за... Малко са носени. Крещят. Но тъй като сме дошли в събота и всичките арт помещения са затворени, но оцелихме Битака. Битак има всичко. Да. Всичко от намерени вещи в бутилка до лични вещи на хората, които си ги разпродават. Къде си? За последна вечер в Амстердам. Идеме на барча, ама може и да ни пуснат, защото сме облечени така. Пуснаха ни. Ден последен, тръгваме си. Бързаме. Отиваме на гараж. Боби много ни пресира, не му се седи повече с нас, иска да си ходи. Това е краткият румтур, който вие няма да видите, защото Боби ни пришпорва и не ни дава да снимаме. Антрето, кухнята, хола, единия, има сауна. Чакай само да се кача по тези 96 това добре. Да. Ето, това е хубаво. След това е. Това е съместно.
Аз седна. След това, на 25 това е. Догоре, къде има? Една бе. Да! Да! Оп! Айде по-бързо, гледай го като народна песен се носи. Ужас. Доволна ли си от пътуването? Много. Много. Сега мога да изкарам още няколко месеца натоварени. Мисля, имах много нужда да се откъсна от всичко. Чакайте, май си изпуснахме влака. За още тайминг съвети, последвайте канала. Богомил последвайте. Той ще ви каже как да сте 2 часа на летището преди полета ви, а пък Кенаров, ако искате да изпитвате адреналин. А ние просто се наслаждаваме. Айндховен сме. Да. Преди летището. Ще се опитаме да хапнем днес и да не си изпуснем самолета, защото имаме един много притеснителен младеж с нас. Страх го е да остане повече дни в нашата компания. Край! Не, край. За винаги! Не поне до утре сутринта. Няма полет. О, няма полет. Боби е проверил Какво ще направим? за месец напред. Хващаме влак към Бреда. Оттам хващаме дирижабъл към Роттердам. Оттам хващаме група Ято Соколи, които да ни пренесат към Мюнхен. Мале, след това ядене няма да могат да ни пренесат. Но полета закъснява, нали така? Надяваме се. Да. Докато ние си хапвахме сладко и спокойно. Някой. Аз лично спокойно. Да. Не се напряг. О-оу! За мен е важно материал да има. Изгубихме си групата някъде там. О, ето ги, там отзад. Защото има маратон. Разбира се, че ще има маратон. Имаме само 2 часа до полета, бързо! Бързо! О, не, ще повърнем! О, не! Боби се търся в момента от предишния. Той иска да ни изхвърли тримата според мен. Хора, такова нещо не ми се е случвало до сега. Направо ръцете ми треперят, честно казано. Не си представях така, бях супер спокойна. Затвориха гейта. Лидия и Кенанов останаха. Ние с Боби минахме напред. Обаче най-вероятно тях няма да ги пуснат. Спомняте си, че бяхме 4-ма. Вече сме само 2-ма, защото другите 2-ма успяха да хванат самолета на косъм. Нас не ни пуснаха. Така че ще си останем. Си изпуснахме самолета, се връщаме в Амстердам и тази вечер ще спиме на Лърчица. И се надяваме утре да си го хванем този самолет, за да се приберем. Ще направим рум-тур.
Това е румтура. Толкова. Ето, тук е трапезарията, банята, леглото. Я го свали. Еми, супер е. Топ. Значи, Крисче, само да ти кажа, на лодката има сешуар, преса, 2 сешуара. Не, това е нещо друго. И как? Сешуаре? Не, това е за гладене. Окей, добре. За гладене с пара. Има буркан. Буркан с тампони. Има тампон с буркани. Да, мицеларна вода, боди лосьон. Много лукс, много лукс. Много лукс. Много е луксозно. Там леко става. Ще успеем, май да се превърнем. Успяхме ли? Успяхме. Чекай малко. Искам да се върна. Хареса нещо в Rituals. Искам да си взема нещо от там. Другия път. Не успявам да е сега. Да. След втори опит, успешен обаче, сме си вкъщи и сме се прибрали при този малък бомбон. И сега ще се оправим и отиваме да вземем другите 2 бомбона, да ги нагушкаме, нацелуваме и да им се нарадваме, защото много ни липсваха. А аз ви благодаря сърдечно, че изгледахте това видео. Така че ще се радвам, ако се абонирате за канала ми и цъкнете камбанката, за да ви дава известия, когато качвам нещо ново, което по принцип правя рядко, но ще се постарая да бъде по-често. Благодаря!